Пътя е доста дълъг, разходите са много, децата ви спират и вие не може да си ходите достатъчно често на село. Къщата пустее. Същевременно хора обратно, имота им не е около Велико Търновско, обаче живеят по една или друга причина там. Вие се срещате, харесвате се и тези хора се настаняват да живеят във вашия бащин дом. Какви условия ще си представите, вече е въпрос на договорка. Тоест, вие може да си ходите събота и недели да си използвате дома, докато те живеят там, а може изобщо да им го оставите като цяло да го използват. Ние предоставяме фактически платформата, начина по който вие може да се срещнете. Други варианти, за мен много тъжни, са един голям брой хора, които по здравословни причини търсят излизане от града. Това са предимно хора на деца с дихателни проблеми или с някакви други здравословни проблеми. Родителите, знаете, поне единия родител трябва да остане в града да работи, докато другия е най-добре да отиде с детето си на чист въздух. Варианта